Нормално се, но не те снимам. Марио. Не си го пас. Снимаш ли? Да. Ти страх ме. Няма страх. Давай. Момче! Екстра! Няма страх. Е. Anyway, we just готов? Абе! Диди! Имам момче страхотното чувство, че съм се накал. Какво имаш страхотно присутствие? Чувството, че съм се накал. Имам предчувствие, че съм се накал. Спочти Бобе, като беше накал. Не бе, аз па, гушел шат. Бобе, не те. Не, вика не бе, аз така си мириш. Не бе, това тук нека... Он през целият път миришеше он. Не бе, нека Йога има до нас. Супер, аби. И ми иде крако. Ти оти не си качи клип. А? Оти не си качи клип. Не знам, я го изтрих. Тъпо има често. Тъпи работи. Момче, бе. Оти, бе. Ставам по-бързо, га искам. Тъп ли ти беше клипът? Да, не искам сега да се сваля. Не ти беше тъп. Тъп ми беше. Само имаше Webster, сайдфлип, предно, рондат задно и това е. Задно, Задно, силово силово, и малко джекичански работи. малко джекичански работи. Па, що става за клип? Една минута и нещо беше. Ама ако станем по-бързо, като правим пред вас неща. Кои неща като бе? Да научим... Ериот твист. И тогава за клип. Да. Не бе, рондат винт искам да научим много. Как си? Питаме, кажете за домашен любимец. Питам те, кажете за прилеп. Кажете за домашен любимец. Значи прилеп е най-добър домашен любимец. Знаеш ли значи, че ти дава яйца, че ти дава млеко, месо, че крадне то, каквото искаш, че ти прави. Нали знаеш? Такъв е това прилеп. Знаеш кои са? Много са лови тия. Ама аз говорим от тия от новите генно модифицираните ловите прилепи. Знаеш ли? Тия... Не знаеш? Сеща. Ай големата къде може да намерим тук? Това ни е нашия микрофон на нашето студио. Да, го знаеш. Не мерси, аз съм водещите. Стигате щупените продукти. Какво мислите за това, че сте без байк? Не мисля нищо, аз не се развивам добре. Не, ще го съгласен. Що си без байк? Ще снимам къде прави салто, режисьор Джордж Лукас, субтитри нема, сценарий нема, само режисьор. Най-важния, аз. Да. Ама да остане. Фотографирам те. Ама да. Да. Кради пари, немо мисли. Не разбирам. За какво се карате? Парада, еви ги. Такива мени като моя клуб. Абе, ти на MP3 имаш батерия? Това е MP4. Аз имам MP2 на телефон. И MP1. MP2 формат. Има други формати, някакви капани формати. Такива формати, нали знаеш? Че малко се приближи. Ама някакви странни формати, къде само тъпи, нали, не мога нищо да чуеш. Не, бати кур. Ама има много хубави формати. Някакви такива много качествени, ама много памет. Бати кур! Иначе, бати качествената музика, иначе. Има всеки формати,
формати за клипове, за музики, за филмове, ави формат. Всеки, мога ти думам за формати колко искаш. Ама от тази дума формати само за форматите. Нищо друго не. Пати, да. Какво е, момче? Какво ще кажа за формати? Не по-убави са. Всичко за теб, Бубу. Значи, уни форматите първо, нали, като ги форматираш, формат им правиш и уни стават с убави формати. Ама има някой къде не стават убави, оти, нали, по принцип да са си убави. Ама ти убавите формати къде са, няма спорове. Да. Абсурд да Форматират спориш. се, нали? Абсурд да спориш. Да. Не да го зовеш. Ако не се преме по формато, Ако се прави формато, форматираш наново, деформатно правиш, абсолютна деформация на цялото съдържание на целия формат и инсталиране на нов формат със същото съдържание. Диди. Това направо трябва да се качи някакъв сайт за Форматици. за формати. Такова, помагало .com. Естествено. Затова сме ние помагам. За какво искаш да ти говорим още? Искаш да стигне ти си по тази тема. Аз съм по-научните глупости. Не вас да звуката, ти че не виж звуката. Аз не мога, аз такива глупости не мога. Ама има и убави дупета само. Ако става въпрос. Познавам няколко. Има слонинести, има кръстови. Да, всякакви има различни видове, като започнем от хубави до грозните, до мутиралите, но не може да се гледа направо. Ама има, нали, такива, Оттрни очите като ги гледаш, нали? има такива, нали, едни сочни, такива убави, стигнати. Като на кой? Направо в урата да ги туриш. Изкуваш космите и На един човек. Еба майката. Бейби. Аз прием. Мирене. Мирене. Ако е сирене... Детертер. Едно. Айде думай, бе, аре думай. Аз викам... Не, нека Оп, теса... Не май бе, нещастник, трябва да удари. дай. Удари с главата. Може да тръгне. Те! Това да го прескочим. Ние сме от TVB. Може да видите това. И са да падне.